В седмицата, в която всяка година се отбелязва Международния ден за защита на децата, светът беше шокиран от едно от най-варварските масови избивания на деца в 21 век. Досегашното насилие в Сирия срещу опозицията взе хиляди жертви. Но за първи път ясно, с снимки и кадри, обиколили планетата, беше документирано убийството на над 100 цивилни в сирийския град Ел-Хула. Според наблюдателите на ООН, 49 от труповете са на деца, а 34 на жени. Нека уточним грозните факти за онези, които още не са разбрали. Повечето от загиналите невинни дечица не са били убити от снаряди при масови бомбардировки. Не, те са били застреляни от упор или са им били прерязани гърлата. Извинявам се, уважаеми слушатели, за тези неприятни детайли, но понякога, за да може едно общество наистина да се шокира от нещо в този циничен свят, има нужда фактите да бъдат хвърлени директно пред очите ни. Снимките на децата са публикувани. Отворете в интернет и пак ги вижте. Днес американците дори публикуваха сателитни снимки на масовите гробове. Гражданският конфликт в близкоисточната страна, която не е кой знае колко далеч от България, продължава от месец март миналата година. По непотвърдени данни, поне 12 000 са убитите, като демократичният свят, към който нашата държава претендира, че принадлежи, смята, че отговорност носи сирийското правителство и президента Башар Аласад. Клането в град Хула практически доведе само до една конкретна реакция, и то само на няколко държави. Изгонване на сирийските посланици и дипломати от столиците, в това число и временно управляващия сирийското посолство в София. Но нищо повече. Организацията на Обединените нации има ясна система за постигане на консенсус по глобални въпроси, свързани с войни и проблеми на сигурността. Независимо от очевидните престъпления, по закон не може да бъде свален един режим на суверенна държава. А за да има мироподдържаща операция, сини каски и чуждестранни военни да стъпят в Дамаск, Съветът за сигурност на ООН в Нью-Йорк трябва първо да приеме решение без нито една постоянна негова членка да налага вето. Тази тромава система в историята е доказвала своята неефективност. Хиляди невинни са загивали в подобни вътрешни конфликти по света. Помните ли, например, Босна? Днес отново ви представяме различни аспекти на този световен проблем. Въпросът е ясен. Ще има ли външна военна намеса в Сирия или не? И ако да, кога и как? Има достатъчно прецеденти за незаконни войни, водени от Съединените щати и техни натовски съюзници в името на морала и на човешките права. Например, бомбардировките над Сърбия заради Косово или превземането на Ирак на Садам Хюсейн. И двете бяха остро критикувани. Дали днес моралът, който често се експлоатира от външната политика, може да бъде достатъчно силен аргумент за политически действия? Потърсихме мнението на Хилел Ноер. Той е изпълнителен директор на правозащитната организация UN Watch, базирана в Женева, която следи работата на ООН. Господин Ноер, ще се стигне ли, както в случая с Либия, до ясни действия от ООН чрез резолюция за военна намеса в Сирия? Или вместо гласа на Съвета за сигурност ще чуем само заклеймяване от Съвета по човешките права на организацията? All indications are that the United Nations Security Council will not intervene in any meaningful physical military way. По всичко личи, че Съветът за сигурност на ООН няма да се намеси по някакъв значим начин, свързан с военни действия. Китай и Русия много ясно и последователно заявяват, че са против каквато и да било външна намеса. Те имат право на вето и го използват с пълна сила. Още по-показателно е, че западните сили не изразяват особено желание за действие. По нищо не личи, че Съединените щати искат да изпратят войници в една трудна мисия. Същото важи за Великобритания и Франция, както и за останалите страни от НАТО. Като съберете заедно неморалната и отвратителна подкрепа на Русия и Китай за кланетата в Сирия и колебанието на западните сили за военна намеса срещу добре оборудваната сирийска армия, в скоро време не виждам шансове за интервенция. Вярвате ли, че може да бъде оказан дипломатически натиск над руския президент Владимир Путин да оттегли подкрепата си за сирийския режим? I think it is possible to put on more pressure. It's not clear that it will work. There are not many examples where Russia was pressured to do the right thing on human rights. Russia supports
Възможно е да се приложи повече натиск, не че той ще подейства. Няма много случаи в историята, когато Русия успешно да е била притискана да постъпи правилно по отношение на спазването на човешките права. Може да се каже, че Москва е подкрепила всички зли сили, като например Иран. Сега тя разглежда Сирия като военен съюзник и икономически партньор, но нейните действия са сигнал към останалите страни, че нейното влияние в Близкия изток и в света все още е силно. И след като шансовете за натиск върху Русия са минимални, остава по-същественият въпрос. Какво могат да направят Обединените нации, след като Съветът за сигурност е безсилен? Според мен има няколко възможности. Една от тях е съвсем базисна. ООН не трябва повече да дава легитимност на режима на Асад. За съжаление, в Организацията на ООН за образование, култура и наука ЮНЕСКО, чийто директор е българският дипломат Ирина Бокова, Сирия беше избрана като страна членка в два комитета по човешките права. И това се случи през ноември. Беше шокиращо. UN Watch, заедно с още 55 правозащитни организации, поискахме от ЮНЕСКО да отстрани Сирия от тези административни органи. Великобритания се включи в нашата кампания и така през мартенската сесия на ЮНЕСКО се проведе дебат. За съжаление, не се събра мнозинство, което да гласува за изгонването на Сирия. Тази седмица сирийските посланици от редица държави бяха експулсирани. Френският президент обяви, че също гони сирийската посланичка от Париж, но фактически това не стана, защото тя остава официален представител на Сирия в Комитета по човешките права на ЮНЕСКО и запазва дипломатическия си статут във френската столица. Ето защо на вчерашното заседание на Съвета по правата на човека в ООН в Женева, ние поискахме организацията да спре да легитимира представителите на сирийския режим. Между впрочем, България също изгони сирийските дипломати от София, но това, което казвате, е интригуващо. Има ли други сирийски представители, освен в ЮНЕСКО, които още заемат позиции в ООН? It's a good question. I'm not sure. So unfortunately at the United Nations too often. Добър въпрос. Не съм съвсем сигурен, но за съжаление в ООН често членството се превръща в автоматично право, въпреки че за международните институции държавите трябва да покриват определени стандарти. Така, благодарение на проста ротация, Северна Корея оглави конференция по разоръжаването, въпреки че тя е най-известният режим, разработващ и разпространяващ нелегално ядрени оръжейни технологии по света. Но относно Сирия, все пак искам да поздравя директора на ЮНЕСКО Ирина Бокова, която направи нещо, което малко хора биха сторили. Самата тя каза, че не вижда нито една причина Сирия да остава в този комитет на ЮНЕСКО и не вижда как тя би допринесла за неговата работа. Това е смела позиция на виш дипломат от ЮНЕСКО, който принципно не трябва да коментира такива въпроси, но тя го направи, изпращайки имейл до нас, който UN Watch публикува. Но нейните думи не бяха казани публично и затова призоваваме Ирина Бокова открито да заяви, че Сирия няма място в Комитета по човешките права на ЮНЕСКО. Това са минимални стъпки, които обаче надграждат посланието, че в Сирия няма легитимен режим. Ако се върнем на клането от град Хула, разследването на режима в Дамаск заяви, че убийствата са дело на терористи, а Западът твърди, че отговорността е на правителството. Мислите ли, че има достатъчно доказателства за вината на режима? It's difficult. There is no access by human rights groups. There's no access for media. Трудно е да се направи преценка. Там няма достъп за правозащитници, нито за медии. Има малък брой наблюдатели на ООН, но не знам доколко те имат достъп до всички места. Остават ни само показанията на свидетелите. Всичко, което аз прочетох, ме кара да мисля, че зад убийствата стои сирийският режим. Нямаме неопровержими доказателства и може би няма да осъдим Сирия пред трибунал. Но събираме показания. Днес изслушахме сирийката Хадил Куки, която лично познава една от жените убити в Хула, заедно с двете й деца. Според нейните твърдения, публикувани на сайта ни, хората в Хула са били известни като противници на режима на Асад. Тя е убедена, че убийците принадлежат към групировки, лоялни на този режим. Ако престъпленията наистина бяха извършени от опозицията, то правителството щеше да има интерес да покани външни наблюдатели и журналисти, за да покаже, че няма какво да крие. Това не се случва, както виждаме, напротив. Имайки предвид всичко това, мисля, че Сирия е отговорна за инцидента. Те продължават да лъжат и при всяко ново убийство твърдят, че е дело на терористи. Господин Нойер, трябва ли да чакаме десетилетия, както в случая с бившия либерийски президент Чарлз Тейлър, за да видим, че правосъдие ще бъде раздадено и за сирийските лидери?
За съжаление, в международните отношения справедливостта често се разминава с реалната политика. Трагичното тук е, че Сирия дълги години беше подкрепена. Да не забравяме, че Хафез Асад, бащата на Башар Ал-Асад, изби 20 000 души в град Хама през 80-те години. За тях нямаше осъдени, а сирийският режим извършваше репресии от десетилетия. Трагично е, че Арабската лига го поддържаше. Трагично е, че западни демокрации като Великобритания приемаха режима на Асад. Саркози го посрещаше в Париж. Списание Вок правеше лъскав портрет на жена му Асма. Много хора в демократичните страни си затваряха очите. Само преди година Хилари Клинтон нарече Башар Ал-Асад реформатор. Но мисля, че ще дойде време, когато справедливостта ще възтържествува. Дали собственият му народ ще го накаже, както Мусолини, Чаушеско и Кадафи, или ще свърши в съдебната зала като Чарлз Тейлър, времето ще покаже. Но рано или късно това ще се случи. Вие лично смятате ли, че в Сирия трябва да има външна военна намеса, дори без законова санкция на ООН? Международната общност има задължението да защитава цивилното население, когато собствената му държава не може, а в този случай държавата избива собственото си население. Как обаче това ще се случи при положение, че Съветът за сигурност е блокиран от антидемократични режими? Русия също изби собствените си граждани при чеченския конфликт, а Китай изби хората си в Тибет и на площад Тянанмън. Същото положение беше и при събитията в Косово, когато демокрациите решиха да действат сами. За хората, които са избивани, очевидно намесата на демократичните сили е необходима. Други обаче се опасяват, че войната ще излезе извън контрол. Аз мисля, че моралните аргументи са ясни, особено щом има масов убиец като Асад, който погубва народа си, и други масови убийци като Китай и Русия, които го подкрепят. Може би случаят е неприятен за юристите по международно право, но от морална гледна точка случаят може да оправдае намеса, макар и да не виждам тя да се случи скоро. Това беше мнението на правозащитника Хилел Ноер от организацията UN Watch.